Здравейте, приятели, аз съм DX Ники ООО и днес ще направим трейлър, или както някои го наричат инфо, за нашия канал с моите приятели. Значи днес отварям YouTube и гледам всички клипчета, които сме качили, са изтрити. И си казвам, аз съм много тъп човечец. След това помислих и казах, какво пък толкова, ще започнем нов канал. Заради това днес правя този трейлър, в който ще ви кажа на какви игри ще снимам. Може би ще снимам на игра като тази, или пък тази. Не, базикам се, нищо няма да ви излезе. Така, значи ще снимаме на игри като CSGO, Counter-Strike Global Offensive, тези, които не са го разбрали, Skyrim, Mount & Blade Wonderland, Call of Duty, ама не е много сигурно. Защо аз мога да снимам Mafia 2, но нещо не ми е интересно вече играта. Minecraft, другите искат да снимат, аз толкова не искам, обаче аз ще снимам, ако се играе на Minecraft. И какви ли не други поредици, които вие може да одобрявате. Ако не ви харесва нещо, може да направим поредица, която вие ще водите, в която аз ще започна или някой от групата ще започне да играе някоя игра. И всеки епизод вие ще пишете нещо в коментарите, което да му казва какво да прави, как да взима решенията. Той няма да ги взима, а вие ще взимате решенията вместо него в играта. Така. Някакво повече да ви кажа, приятели. Дано YouTube чанала да не се е развалил, след като се изтрих клипчетата. Не знам защо, но са се изтрили. И това е всичко. След малко очаквайте и едно клипче, което аз ще качам. Така че до скоро! Извинете за това, ама нещо не спира клипа. Ето. Към. Съм чужи тия светя, обаче аз правя с Photoshop нещо тук за бакграунда. Направил съм и банер. Към. Им чувство, че може нещо, което да ви кажа. Да. Значи направим ли направим ли 100 абоната? Правя giveaway на 5 кода на Mount & Blade Warband. На 5 кода. Т.е. за 5 човека. И това е за 100 абоната. А може и като ги направим да направим едно влогче. Специално влогче. С нас. Да поговорим малко за себе си. И това ще направим 100 абоната. Но има дълго време докато ги направим, така че довиждане и до нови срещи.